Днес ще съдбина къс. Днес ще гледаме съдбина къс. София. Квартал Павлово. Тук живее 36-годишната Галя Ганчева, заедно с 41-годишния си съпруг Стоил. Те са родители на 3 деца. Лора на 7 години, Йоан на 10 и Алина на 16. Въпреки че от години не ходи на работа, Галя е прехвърлила почти всички грижи за децата и за домакинството върху най-голямата си дъщеря Алина. Момичето все по-трудно се справя с задълженията си, тъй като... Значи, ще знаем... Не можеш. Значи, Пацо, те трябва да събират... Пацо, значи, те трябва да събират слонини да карат най-голямото си дете, което е съвсем слабо да върши всичко. Вала. Едновременно с това ходи и на училище. Когато се прибирам от училище, кошмарът започва. Трябва да чиста, да готвя, да оправям. Алина разбърка в фурната яденето. Айде стига командваме. Майка ми е безработна, по цял ден се седи вкъщи, дори не ми помага. Аз сама трябва да се грижа за брат ми и за сестра ми. Дори нямам собствена стая и нямам време за себе си. Как ни гледа по... Най-ца къкове. Най-голям кък е майката и баща. Какво значи кък, бе? Повече от мама. Мама не знае нищо къде са ни играчките, аз като искам нещо, тя не знае нищо. Само лежи, боля главата, мрънка само. Кака много се обичкам, тя не ги слага масата и така. 2 седмици по-късно... Сестра ти по-добра. Майка ти, като събира сланини. Кола бъде от нея. Трябва да по средата. Хубава, идвайте ви, да. Красна. Галя и Стоил съобщават на децата си, че майка им отново е бременна. 16-годишната Алина Трупа сланина. сланина. Не е времена, тупа сланина. Найс. е потресена и не може да повярва, че това наистина се случва. Ами те хора нормални ли са? Как мислят, че ще имат още едно дете? Пак аз трябва да го гледам. Като някое циганско семейство. Не. Ама е бело. Тупа е маргаринчо. Умявам защо Алина реагира по този начин. Детето не беше планувано, не сме имали планове за други деца. Затова сме семейство, да се подкрепяме, ще си помагаме. Какво са под... Не, много ми интересно какво са подкрепят. Ти седиш, трупаш сланини, детето сигурно вътре му и горещо в коремаче, защото е такъв плащ сланина. Нали? Все пак децата са най-голямото богатство. Бащата на Алина, Стоил, смята, че дъщеря му реагира на новината прекалено бурно и по тази причина решава да поговори с нея. Това момиче какво си въобразява? Това е тази реакция, дето ще показва. Как така ще реагира? Как така ще ми казва? Какъв е проблем? Значи те искат... те не искат бебета, обаче правят бебета и на всичкото отгоре... Дават на най-голямото дете. И дават на най-голямото дете да върши работа, пак те трупат... С детето. Ние си сме едно семейство. Многобройните ангажименти, които Алина има вкъщи, се отразяват и на връзката с приятели Денислав. Двамата трябва да пътуват за уикенда до Гърция с приятели, но на Алина й се налага да остане в София. И сега какво? Пак с нейните щуроти, пак отказва. Парите, дето аз съм ми платил за нейната екскурсия, отиват на вятъра. Не може ли ми каже по-рано? Освен, че няма да може да прекара уикенда заедно с приятеля си, Алина е ядосана заради компанията, в която той ще пътува. А именно 18-годишната Моника, която е съученичка на Денислав и постоянно флиртува. Шебе. Какво значи флиртова? Да се заребя с него, да се опитва. Какво значи да се заребя? Да станат гаджета. Да се опитва. Да. С него. Шебе. Не мога да понасям тази Моника. Ужас, постоянно се бута на Денислав. Няма ли други момчета, с които да излиза, а само с него флиртува? Аз много харесвам Денислав и изобщо не ме интересува Алина. Те нямат бъдеще заедно, защото тя е нон-стоп заета с братите и сестрите си. Само заради майка ми и баща ми не отивам на този уикенд. Аз ако знаех, че тя е там, всичко ще да направя, за да отида. Братле, защо? Да, наистина. Кристиан, ти са махал така, аз реагирам с папа, ти си имаш твой канал. Не, да участвам. Да, Моника... Чай, че нещо стана. Може ли? Айди, почвам. Алина все още е бясна, че не е могла да отиде на екскурзия заедно с приятеля си. Но ще бъде бясна. Да. Докато събира детските играчки зад дивана, тя намира още една сериозна причина да бъде сърдита на майка си.
какво е това? Кое? Няма да видя. Това пристигна за тебе. Документи са много дебела и са над 4000 килограма. Няколко дена. Защо не си ми казала? Ето, нали го намери? Какъв е проблема? Проблема е, че в срок... Че срока е минал. Да. Защо? Срока е минал. Много тъпа. Е бил до вчера. Нищо де. Сега, нищо някакъв де. конкурс. Да, конкурс, ама... Защо не си ми казала наистина? Забравила съм, бе, детенце. Там е забутано, виждаш, паднала между... Защо веднага не ми го да? Много ми е интересно. Заради какво се забравя? Не знам. Не, наистина заради какво е забравила. Защо е бил скрит зад дивана? Да, първото, което е. Защото е много тъпа. И тя се чете вестника. Защо е забравила? Да, просто защо не го изхвърля? Чакай, тя какъв вестник чете? Когато Не беше вкъщи, беше на училище и оставих го тук. Да, вестник или не. Да знам, сигурно брат ти или сестрата са го винаги забутали. те сте виновни. Винаги случва те сте се. виновни. Не знам, обаче, откакто има електронни вестници, всички станаха много дебели. Да. Ма тя не чете електронен вестник, първото, което е. Ами да, ма поне я се разкарва някъде на парка, не да стои. Да, не начисява за парка да чете. Това писмо децата са го скрили. Тя само кандидатства по разни конкурси, рисува по цял ден, по цяла нощ, после ми се изнервя. Тя иска да прави поне нещо за разлика от Тя тебе. иска Стига, бе, маме, бе, мъни човек, мъни. Да. Пак ти Или слушна поне, ако тупаш бело на котици човек, пак ще да я окуражаваш, не ме интересува. Викаш, се си недоволна. Главата ме боли, кръста ме боли. Ми ще боли кръста като си 500 класа. То и детето ще се роди черво, то ще се припекло вътре в тази слонина. Да. Не сигурно се роди по-дебел от корима й. Да престана, това е конкурс. Искам много да отида на този конкурс. Какво се развика това детенце, нямам представа. Случва се. Ми се развика, бе. Какво се случва? Ти всичко криш от нея, тя работи, тя чисти. Тя ти бърши лайната от гъза. Тя ти чисти туалетната. Чисти на мъжа ти същото. Дет ви се родили. Тя роб ли ви? Не, много ми е интересно. Много. Случва се. Аз ако ти скрия някои важни неща, ти после ще ми се Ти караш, ще го нали? направиш съзнателно. Аз съм го направила несъзнателно. Одобрили сме за втори кръг и сега какво? Изпуснала съм срока. Не мога по цял ден да чистя и да готвя. Аз имам личен живот. Така е. И това е така. 2 дни по-късно Алина с нетърпение И това е вярно, че има личен живот. Да, обаче... Единственото, което не е правилно, да чисти вас по цял ден. И да не може да спи. Защото ти бърши гъза. Тя спи на дивана, май. Да, тя спи на дивана. Те казаха, че няма лична стая. Да. Тя каза, не стига, че нямаме лична стая. Или там нещо. очаква приятелят Денислав да се върне от Гърция. Тинейджърката се притеснява, че той е изневерил с изкусителната си съученичка Моника. Аз ти говоря за сега. Изневерил. Изневерил ли? Да. Не чули как го каза, чакай, че го върна. Докато беше на екскурзия. Колко ден? Защо не си ми казала? Още малко. Ето, нали го намери? Какъв е проблема? Проблема е, че в срока е бил до вчера. Нищо де. Сега, нищо някакъв де. конкурс. Да, конкурс, ама... Защо не си ми казала наистина? Забравила съм, бе, детенце. Там е забутано, виждаш, паднала между... Защо веднага не ми го даде, когато дойде Не беше вкъщи, беше на училище и оставих го тук. Да знам, сигурно брат ти или сестрата са го забутали. Винаги те сте виновни. Винаги те сте виновни. Това писмо децата са го скрили. Тя само кандидатства по разни конкурси, рисува по цял ден, по цяла нощ, после ми се изнервя. Стига, бе, маме, бе, само викаш, се си недоволна. Главата ме боли, Защо кръста не ме си ми боли. казала? Какво да престана? Това е конкурс. Искам много да отида на този конкурс. Какво се развика това детенце, нямам представа. Случва се сега. Случва се. Аз ако ти скрия някои важни неща, ти после ще ми се Ти караш, ще го нали? направиш съзнателно. Аз съм го направила несъзнателно. Одобрили сме за втори кръг и сега... Ма тя наистина, тя винаги не го направила съзнателно. Да, наистина. Да, пък другите съзнателно са го направили. Да. Какво? Изпуснала съм срока. Не мога по цял ден да чистя и да готвя. Аз имам личен живот. 2 дни по-късно Алина с Така е, наистина. Искаш да кажеш нещо? Не, нищо не искам така. нетърпение очаква приятелят Денислав да се върне от Гърция. Тинейджърката се притеснява, че той е изневерил с изкусителната си съученичка Притеснява се. Не, че е изневерил, тя се притеснява, че... Аз съм чул грешно. Моника. Аз
Ти говоря за сега, докато беше на екскурзия. Що? Защото ти бях сърдит. И защо трябва да Само види, чуште как се чу едно... Да, като едно. Някой преднато се предночи. Или сигурно майка й. Или ония дет снима. сърдиш? В последния момент ми отказваш. И какво пък не съм дошла? Аз не съм виновна, Да, не си че не са ме пуснали. Те не ме пускат на дискотека, пък ще ме пуснат с теб на екскурзия. И ще ги убедиш. Чакай сега, какво ще правят? Тун, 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 тун. Нещо грешно сигурно. Ма чакай! Я забрах. Камерата да е. Тихо бе. И да, Имаш един епизод на Съдбина Кръстопът, как... Да. Судя отгоре. опитах се, но не успях. опитала. Сигурно, вярно. Ми да. Супер. Как си изкарахте? Екстра. Идеално. Имаш ли снимки? Имам, ама малко са. Да ги разгледам. Наистина ли да ги разгледам? Нещо. Сигурно всичките са с Моника. Да, как се чува? Да. Как ги донера от устата й. Да, сигурно. Криеш ли? Нищо не крия. Тогава дай да ги разгледам. Какъв този телефон бе? Ти айфона е. Не ми мяза на iPhone. Боси тъпи айфон. Ма той от старите. Кълва само да видиш. Не, май сам. Или заради кълва просто. Тук сме в дискотека. Защо си е прегърнал тук? Снимка про... Ами казахме, знаехме си го, тъй че той е изневерил. Айде, чао. Пакет, чао. Просто снимка. Еми да, снимахме се. Не помня, бяхме заедно. И всяка една снимка тя е с вас. Еми да бе, Али, не виж. Ми ясно, що ме как е хареса. наготова всичко с топчетата, значи добри. Да. Има и други хора. Не съм само с нея. Говоря за... Тук пак си само с нея. Еми да. Натискахте ли се? Натискахме се, да. Дай ми телефон. В туалетната. Да, сигурно. Бързо, кратко, вкарай, плавно. Да. Още трябваше да ти покажа честники. Ами за да Знам видя как. как сте си изкарали. Да, и отново да се караме. Еми аз какво да направя, че на всяка снимка си с нея? Ами аз какво Или сте направя, че ти не можа да поженили дойдеш? един до друг? Аз какво Ами аз направя? съм виновна, че Еми, аз сте... да. Малкото... Малкото при тях. Сестрата на... Яко е малкото. Въобще не си виновна. Ами да. Точно ти си виновна. Помогни ми, нещо да се пусне. Не, Илан там си гледа. Това е Обърнеш ли малко внимание? Моля ти се, отиди от тази Гледай, мама. значи. Кета с Ниса няма стая. Бах, ти сте. Отиди Пак от се тази почва. мама, моля ти се. Там. Али, аз Гледайте тръгвам. заедно. Гледай си децата тук. Къде тръгна сега? Къде тръгна? Сигурно тя е майката. Да, наистина. Тя е, сигурно вече. Аз бих теглил един нощ на майка ми. Ако беше така. Ако беше така, да. Напоследък Салина само проблеми и скандали. Моника е дошла с нас. Е голяма работа. Не, като ня пуснаха, аз не съм виновен. Нещата с Денислав Те не не вървят добре. Той ми казва, че с Моника са само приятели, но не ми изглежда така. Мисля, че... Дали е така? Тогава защо казаха, че се натискат? Не бе, трудно се отказвам. И сега го каза. Почвам вече да покупя. Тям стърна. След няколко часа Алина и 10-годишният ти брат Йоан излизат от супермаркета, където ги е изпратила майка им. Те спазаруват. С кой? Сами. Без майка си. Кои? Момичето? Момичето и брат си. Малко? Брат ти, големия. Той е на 9. Да, на 9 голям. Малкото момиче е големия брат. Голямото момиче... За сега ще среден. реагираш само с него, тям да се измера. Хубаво, айде. Како много ми тежи, моля те, вземи нещо. Йоана, не мога, виж, натоварена съм, не мога да взимам нищо. Ма моля те. Айде ще ги сложим в раницата. Елай. Свали раницата да сложим. Ма служи от по-леките. Добре. Ма дай по-бързо, че си на мача. Стига, бе! На мен няма кой да ми помогне да прибера покупките. Изчакай малко. Ало, мамо? Йоане, чакай! Чакай, Йоане! Мамо, не мога нищо да купувам, Йоан фръкна. Чао! Буквално само голямото момиче пазарува. Всички други си правят каквото му прави. Това е истината. Мама сега е бремена и не иска как трябва да пазаруваме, но аз не искам да си спусна мача, за това избягах. Пак само за един матчици. Няколко дни по-късно Алина и Денислав са решили да стоплят отношенията си. 18-годишният младеж взима приятелката си от училище
и смята да я заведе на кино, а след това на вечеря. Че искам да се сдобрим, Каква любовна целувка. защото ми писна там. Да се караме там с вашите, дето те използват постоянно за прислужници. Трябва да направиш нещо. Да. Да им кажеш, защото това не е нормално. Ти си момиче на 16 години, да им чистиш, да им переш, И това е така. И това е така. Да, да им така е. миеш всичко, да правиш ти. Аз ще говоря с тях. Надявам се Ще да им стане, кажа. да няма. Ало, мамо. Да? Къде си? Какво е станало? Добре, веднага идвам. Добре. Айде, чао. Какво Трябва да ме са? откараш в болницата. Защо? Защото мама е в болница, станало е лошо. И пак ли е станало лошо? Едва ли е станало лошо, сигурно е родила в болницата. Да. И пак ще си отмениме плановете. Абе, откараме в болницата, бе, на майка ми е станало Това лошо. не Абе, стига мисли за майка си, бе. е знал, значи. Постоянно. Еми, аз не съм Болница, виновна, пак че ни на майка ми е разваляш станало плановете. Никъде не лошо. мога да отидем. Макар и с нежелание, Денислав откарва приятелката си до болницата, в която лежи майка й. Ало, здрасти, Мони. Ау! Абе, свободна ли си? Какво стана? Обади се на Мони. Ка? И ко вика? Ало, Мони. Заето. Днеска. Алина вече е в болницата, където е настанена майка й. Бременната в 4-тия месец Галя е получила силни преждевременни контракции и според лекарите трябва много да се пази. Мамо, как си? Добре ли си? Всичко ли е наред? Добре, Ма от завивките не се виждаш кимбето и бача. Да. От завивките не се лечи, че имаш кимбе. Къде не завижда, бе? Ма не, бе, той... наред. Сигурна ли си? Малко ми преуша и ме вкараха тук в Какво болницата. ти казаха за бебето, как е? Едва ли е преушало. Ще потърси бебета. Няма къде. Оставам с бебето. Само бебето и главата на нас. Никога бъде. Виж, тя първоначално не го искаше. Но тя ще се Добре. грижи за него. Все пак не съм първа младост. Нормално е Мяза на една мъже. тежка да, малко мяза на мъжта. Мазна! временно, за да изкарам. Слава Богу, аз толкова много се притесних. Спокойно, всичко е наред, слънце. Радвам се много. Кога ще ви спиш? Еми, не знам, първо ще ме понаблюдават няколко дена и после вече ще преценят. Ще я вкарат в моргата. Какво става, Вижна? Всичко е наред. Всичко е наред Какво вече. се случи? Много се притесних. Добре, че Галя и бебето са наред. Браво. Еми, така ще е. Какво Няколко казаха? дена ще Няколко дена остана. ще останеш. Ще ме понаблюдават и така. Хубаво е. Този път Алина ще трябва да положи повече усилия да й помага. Явно много се е проуморила. Стрес е в повече. И затова всички трябва да внимаваме. Значи сега ще отидем да ти вземем каквото е необходимо и се връщаме след секунди. Ще ви чакам. Айде. Сега вече ми е време да се поглезя. Като се прибера, ще почивам повече и все пак съм родила 3 деца. А и четвъртото е на... Да почиваш повече. Ти по цял ден стоиш на дивана и не мърдаш. Да се почиваш повече. Само единственото нещо, което правиш е да разгръщаш един вестник. Да. Това е много хубаво, че мама и бебето са добре, но когато тя ми каза, че трябва да лежи, ми стана ясно, че трябва да се грижи за всичко и всички вкъщи. Седмица по-късно Алина участва в друг конкурс за изобразително изкуство. За целта тя трябва да снима картините си и да изпрати снимките по интернет. Грижите по домакинството и останалите деца обаче и пречат да се концентрира. Алина, ще донеси ми една чаша вода. Добре, разбрах. Не виж пак с вестника. Мамо, можеш ли да помогнеш тази дочица се затруднявам? Всичко съм забравила. Питай как ти, нека тя да ти обясни. С това момче беше отишло до магазина и той избяга само да си гледа мача. И каката пак носи, и кака му пак носи всичко сама. Много готино. Сега се представям как някой ще влезе по третата. След това ще хване... Можеш ли да помогнеш за тази дочица? Сега имам работа, не мога сега. Но как не можеш сега? Аз съм говорила. Алина, каква е тази топла вода, бе, маме? Отиди малко и източи и ми налей студена вода. Мамо, от студената вода е. Еми, не си я източила. Каква е тази топла вода?
Мисля, малко ще си продължа. И вземи, помогни на брат ти с задача. Не, няма сега да му помогна. Но аз имам глотка да игра с приятели Не мога да помогна. Имам си работа. Той си е Какво прави? Той си скъса картината. Сега пак ще се карате с какати. да си кара. Кой скъса картината? Какво? Кой го направи това? Кой го направи? Брат ти кой? Защо го направи? Погледни ме, защо го направи това? Защо ти ми помогна за задачата? Добре, си малко може Не да се ти карай помогне, на имат брат ти. работа. Не се карай на брат. Да не се карат. Бас. Ба. Да не казвам кой. Кой да те Моля прави задачата, снимки? можеш да му помогнеш. Не можах да му помогна, защото са важни снимките. Трябваше да ги изпратят Абе, утре. някаква си рисунка ще нарисуваш друга. Можеше да помогнеш. Не, тази Брат ти рисунка утре- рисувах много време. Туска никога не бях крещяла така на брат ми. Единственото нещо, което ме успокоява и което обичам е рисуването, но явно никой не му пука за мен в тази къща. Защо да не му викам? Той Ами е защо? виновен. Защото ти трябваше да му Какво да помогнеш. разправя с вас? Алина получава добра новина. Тя е кандидатствала по програма за талантливи младежи на Българска фондация и е одобрена за събеседване. Най-добрият кандидат ще спечели едномесечен курс по рисуване в престижен университет в Париж. Алина е много развълнувана и иска да си купи някакви подходящи дрехи за събеседването. Ето едно. Идеално. И как мислиш да отида с това? Как ще отидеш? Как мислиш да отида? Перфектно е за теб. Значи сега този взима най-ефтиното за нея, пък най-скъпото взима за тази Моника. Чели? Да. Как го разбра? Защото виж, този срок не мяза в момента. Бар не е за... Нощен бар. Стига глупости ти. Аз искам да съм Гледай, ти не мяза по-елегантна, на не нищо. искам да съм с сако. Това е достатъчно елегантно. Напротив, И не. 80 лева. Никакви пари. Как никакви пари? Аз имам само 40 лева, не мога да го взема, прекалено скъпо за мен. Денислав изобщо не ми влиза в положението. Да, наистина, роклята беше хубава, но и нямах пари за нея. За 40 лева ти какво искаш да си купиш? Сако. Сако, да. Да. Айде, моля се, ще се излагаш. Виж, ето това сако на мен ми харесва. Но, уникално е направо. Да. Да. Чакай да го меря. Да видя Какво как ще е. го мериш? То няма смисъл. Ай, престани да капеш. Мен ще ме е срам с това да излезе. Алина се облича много странно. Ами, тя се облича както на нея й харесва. Не може ти да й кажеш как да се облича. Тя не се облича по богаташка като цяло. Да, нали? Просто няма възможност. И на нея може да й харесва. Той е екскурзия в Гърция. Кой ще му прича да даде още 40 лева за една щиба на рокличик? Нали? Екскурзията струва Знам, че 100 лева. художник и обича да експериментира с цветовете, обаче тя вече прекалява. Поне този път исках да се облече нормално, като младо момиче. Цял ден не си им лъкнал. Писна ми да обикалям по магазините, като... Да не си идвал с мене, никой не те е карал. Добре, други път няма и да идвам. Няма и да те карам. То в такива магазини... С какво да влизам? Хубаво ли ми седи? Не ми харесва. Не ме ми харесва, аз го взимам. Взимай го, прави каквото искаш. Няма да... Да, ще го взема. Не взимай го. По джоба ли тета? Да. Идеално. Баба ми. И ми харесва. Харесва ти. Да. Айде, взимай го и излизай. Знала пък с копчетата заедно. Ами тогава, като на този не му харесва, той да вземе да купи нещо по-хубаво, бе. Да. Не. Събеседването на Алина е след час. 16-годишното момиче е под напрежение, защото вече трябва да тръгва, а майка й все още не се е върнала и тя няма на кого да остави сестра си. Значи те са оставили всичките деца с нея сами в къщата. Пък майка и то са в болница. Дига! Лора, стави. Идваш с мен. Не, ще идеш по пътя. Бързо. Тръгва към Тя мен. майка да прилича на голямата, бе. Обувай обувките. Не, с едно и с три. Обратно прилича. Да. Лора, бе, виж какво направи, защо ме нацапа, сега закъсняваме!
Тя е за събеседване, където ако отидеш на първо място, ще отиде на такова сториш. Говориш да рисува на спокойствие. Много тъп, че се развикна Лорка. Тя не е виновна, че мама закъснява. Единственото лошо в случая е, че ще отида с нея и закъснява на събеседването. Алина пристига в офиса на фондацията заедно с малката си сестра и с половин час закъснение. Добър ден! Гледах един път един епизод и един приятел, който в момента с мен реагира, вика, щом е минало това, как беше? Срока. Не бе. Събеседването. Не бе, ти бе, дето... Какво? В която сета ще ви кажа. Няма се за закъснението. Добър ден. Ти сигурно си Алина? Да, съм. А коя тази красавица? Това е сестра ми. Нямаше на кой да оставя, затова дойде с мен. Здравей, как се казваш? Аз съм Лора. Лора. Заповядай. Заповядай, Лора, тук. А ти, Алина, заповядай при мен да ми покажеш картините си. Изолирана въгъла. Имаме малко време, защото следващия кандидат е след 10 минути. Добре, няма така че трябва набързо да ми покажеш какво си ни приготвила. Ето това са ми любимите картини. Тези. Можем ли да ги поставим отсреща, за да можем да ги видим по-добре? От колко време се занимаваш с рисуване? От 5 годишна съм с моли в ръка. Лора, стига. Ти пак са на колко е? На 18. 16. От 5 години с моли в ръката. В градини ли са е? Страхотно. Това ми е телефон. А какво обичаш да рисуваш? Пейзажи, портрети, всичко. Страхотно. Особено черно бели Изключително. Впечатлена съм. Какви цветове и каква техника. Лора, седни, моля те. Слушай малко. Това е впечатляващо. Страхотно, Алина. Можеш ли да ми ги оставиш и малко по-късно днес да минеш да ги вземеш, за да мога да ги разгледам? А когато мине... Не, Лора, остави там, моля ти се. Това интервю беше просто катастрофа. Сигурна съм, че съм си провалила. Няма смисъл да чакам да ми се обадят. Това събеседване беше доста нестандартно. Но определено Алина има изключителен талант. Ще видим какво ще се получи, но аз съм впечатлена. Вечерта Ти си впечатлена. Пък викаш, че не било очаквано. Какво беше там, аз казах? 16-годишното момиче все още е ядосано заради злополучното интервю. Родителите й обаче сякаш не могат да разберат разочарованието на дъщеря си. Не на мене тия неща. Това поведение може някъде другаде, но в никакъв случай не на мене и на майка ти. Защо? То се дърта пияница. Да, нали? Пияна с баница, човек. Това поведение... Ти не осъзнаваш, че това... Седя се за една песен. Аз съм дърта пияница, пиерам с баница. Да. Ами една песен, Казан. Аз съм Казан. Обичам Казан. Какво е това нещо? Не е правилно ли? Ама аз постоянно чиста готва. Вие на прислужница ли ме имате? Какво? Поне ми плащайте, давайте ми повече пари за това, което правя. И какво да ми даваш джобни? Едни 5 лева, какво да си купа с тези 5 лева? Едно кафе не мога да изпия с тези 5 лева. И какво като нямат 5 лева? Аз трябва да имам. Всеки ден по 5 лева. Не ме интересуват хората, интересувам се аз себе си. Моля ти се. Какво ми се молиш? Не мога да се разправя с вас. Кротко. Какво става са? Ева, спокойно. Какво да дойда? Какво Аз съм става? впечатлена, че... Какво да се обясня? Аз постоянно чиста готва, гледам децата. Аз отивам с 10 лева. Аз си трима братя. По 10 лева. Една принцеса струва 2 лева. Ей така. Като ти на интервюто за Париж и вие провалихте всичко. Пълен провал беше това интервю. Как реши, че сме го провалили? Защо не Мама, защо не се прибра на време да вземе Лора? Тя изобщо не ме слушаше. Майка ти ходи в момента по лекари, иска тук това да се види, онова да се види. Ма не ме интересува да се мачи. Ами като и пълна с соланини. Не може да ходи бързо. Да, Па колата сигурно 3000 коня кара за 20 км в час. Сигурно. Защото тя вътре. Живота не е само едно интервю. Едно интервю, това беше много важно интервю за мен. Знаеш колко много усилия положих? Постоянно трябва аз да оправям тук
случват нещата. Вие никога не ми помагате. Имаш нужда от помощ? Да. Искам да... Няма ти помогна, че тът са мързели. Майка ти трупа сланини в момента в болницата, не е бременна, просто прекалено Тя много. сега не е в болницата. Ме къде? От тях. Седи и гледай за хиликото, или? Да, ще се висна. Помогнете. Добре, ще ти помагам повече. Ще ти Добре. помагам. А утре е събота. Искам цял ден да съм почивка. Вие да пазите децата, да чистите да готвите, аз да съм навън по магазините, по кафетата. Добре, съгласен съм. Добре тогава. Искрено се надявам тата да си. Най-сетне свобода за това Просто момиче. поискай всяка събота да ти почивен ден. И неделя. Освен ако... Не, само събота. Той стига. Щом си дал цял ден и... Ма тя не е училище, нали знаеш? Събота. И неделя е пак ще честите. Бах! Това е обещанието и утре да си прекарам цял ден с Денислав. Конкурса е изцяло провален. Ти не ечеш. Това било, онова било. Сутрин едно настроение, след 5 минути второ, на обед трето, приключваме с 10-то настроение. Въобще ти си няма за какво става въпрос, какво иска. Но въпросът е, че успяхме да тушираме положението, да има тишина. Да, наистина, тя иска да отиде в Париж пък. Да. Ви... И то безплатно. Няма да плащате. Ще дадите само нещо ли, ай? Сопра? Не, от картиници. Не, даже не дават пари май. Само картиници отива там да рисуват за няколко дена. Не, един месец. Един месец отива на уроци. Не. Отива на уроци, да. На спокойствие в тази къща, че вече ми бръмва глава. Да. На следващия ден Алина вече е в дома на своя приятел Денислав, който живее сам на квартира. За съжаление обаче, и тук проблемите за нея не закъсняват. Ставай и оправяй. Нищо Аз няма съм да това оправям. един път, ти няма да оправиш. Айде оправи, тъй като ти е толкова Къде зор. има На мен не е найлонка? екстра. Там при пералнята. Мръсен кък! Майка ми втори номер слушам. Не ме интересува кой слушаш. Кажи какво е. Какво е? Нищо Коли не си няма. ял, коли не си пил. Ей, писнало ми е начин. Най-мраза да ми дудна, че не ми е оправено. Не съм изчистил. Аз затова се изнесох от нас. Отиди да отвориш поне вратата. Оди ти са, не мога. Отивай да отваряш вратата, играта не ти е повезна. Отивай. Дай. Нали си станала си, отивай. Сега ще дойде Моника. Оди ти са, не мога. Отивай да отваряш вратата, играта не ти е повезна. Отивай. Дай. Нали си станала си, Дойде отивай. Моника, човек. Кой ще? Моника или някой друг? Пишете в коментарите сега. Да, сега пишете. Какво правиш ти тук, бе? А ти какво правиш тук? Аз съм приказваш, ти какво правиш тук? Идвам да излеза. Моника дойде. Да са. Моника дойде да се ебе. С него. Как ще излизаш с моето гадже? В никакъв случай няма да излизаш. Това ли миналата седмица бях на кино с него? Какво? Били сте на кино. Чакай да се прави. Макси, изчезвай. Как така не си Да си заета го с твоите потърсила. брати и сестри? Изчезвай, не ми казвай как не съм заета. Изчезвай. Изчакайте хора. Значи този телефон не мога да се оправям с него. Виж го бе, аз едно правя това. Да го правя аз. Мръсен. Хубаво, продължаваме. Куче. Харесвам Денислав и той мене и съм сигурна, че скоро ще се разделят с Алина и аз ще съм с него. Що Моника е тука? Намерите откъде да знам, що Моника Що Моника е тука? И идва да те търси. Откъде да знам, може да иска да излезе. Той ще е там. Бе, да. Чакай, какво? Чакай. Еми да, иска да... Тя искаше да излезе с него. Да. А той къде знае? О, да. Влезете. Аз какво да направя? Защо си я караме едната седмица на кино? Защото някой не можеше. Еми да, не съм могла, защото майка ми беше в болница. А ти защо беше с нея на кино? Да не отиват билетите е така. Може да отидеш с приятела, не с нея. Абе, не ми века, къде тръгваш сега? При нея ли веднага Къде отиваш? си искам, тръгвам. Тая Моника 100% иска да ме го... Отива при нея. Че малко, ами тя ще Не мога да понасям. Къде съм и от Алина? Само ми дига нервите. Един път е дошла тук с нас и да й обръщам внимание. Айде, стига глупости. Аз какво направя, че Моника е дошла? Да не съм я канил аз. На мен ми дига скандал. Нали са само 21 минути, пък ние снимаме 34. И 47-8 секунди.
Чим видео може да стане 1 час. Може, да, пускай. Хубаво. Детски истории, не мога повече да се... Детски истории. Ти си лапи и тя е лапи. Айде. 18. Ма и тя е малка. Значи за него тя е лапи. За него да. Хубаво. Занимавам с нея. 36-годишната Галя се е обадила на дъщеря си и е помолила да се срещнат спешно, под предлог, че се е случило нещо изключително неприятно. Нищо, спокойно, мамела. Как не? 16 не стана от стола. Да, верно. Ти ме извика по спешност. Всичко Каза, че добре нещо се е съм, случило. Добре съм, този път съм добре. Седни, маме. Че, този път? Защо има 2 сока? Ами, с сестра ти сме тук двете. И точно за това искам да те помоля. Днеска имам един много важен преглед. Не. Пак да гледа сестрата. Не. То е. Събота е свободен ден. То не е ли вече неделя? Не, събота е там. Откъде знаеш? Защото събота е изцяло почивен ден. Може да следва... Ама не, тя е И плана ако можеш вънка. да я гледаш сестра ти. Добре, нали ми обещахте да не я паза днеска, цял ден трябва да ми е Много отдавна е свободен. записан този преглед. Вие винаги така просто правите сме с забравили мене. с баща ти. Ми Баща ти точно го записа винаги преди правите повече от така. месец слънце. Значи, знаех, че ще ми извъртят някакъв номер, мама и тати. Ключовете на Денислав са в мене. Трябва да ходя Да. Те са винаги тези. да го чакам с Лора. Не знам какво ще му обяснявам. Минавам на прегледа и се прибирам. Да, Просто там не допускат малки деца. Няма кой да я гледа, маме. Виж, сега оставам. Щом ще ходят с майка ти, баща ти, баща ти ще стои отвънка с сестра ти. Да. Логика е. Всички да платиш соковете, нещо да си вземете сладко или там каквото ви се яде с сестра ти. Не ми я оставя на мен, защото взима я. просто трябва закъснявам. Не. Айде, чао, маме. Знам, че обещахме с баща и целият ден да е свободен, но няма как да взема Лора с мене. Там има всякакви зарази и може да се разболее. Како? Лора. Къде е мама? Мама каза, че има много важна работа и трябва да дойдеш с мен. Ще отидем на гости на бате Денис. Тръгвай. Те отиват на гости на бати Денис. Три часа по-късно Галя все още не се е обадила, за да прибере Лора. Али, какво става? Какво прави сестра ти тук? Ти нямаш кой да я пази, за това я доведох. Тук не се сърди, моля ти се. Какво нямаше кой да пази? Какво ме интересува мен? Майка има работа и трябваше да остане тук. Нямаше къде да отидем и да остане студено. Трябваше да влезем тук на топло. Не. Ще го повредиш нещо. Това тук да не ти е детска градина. Панир, вече и децата си канят. Стига де, нямаше къде да отидем. Много добре знаеш, че с нас сме скарани. Дай телефона. Това не трябваше да става. Гледай какво. Ще ти плати ремонта, моля ти, не се ядосвай. Какво ще ми платиш Не ремонт? се ядосвай, ще ти плати ремонта. Това са много тъпа. Какво щупиха? Малката взе телефона на Тос, там, Денис. Го тръщна. На Денис и той го дърпа и тя го дърпа и накрая Денис спря го дърпа и тя го пусна на земята. Аз викам, че бащата е там и се кара, защото нали в момента не гледам, защото няма камера и не ме виждат. Викам, че бащата ще се кара на майката, що е такова. Що е дала момичето на нея. Защото имат много подобен глас. Хора, аз не се пускам на камерата, защото не ми е удобно. Хем да ме виждат и хем да гледам. Ако бяхме на... Така. Не е виновна. Това вече преля чашата. Аз какво да направя, че майка има работа и тя трябва да гледа сестра си. Не искам тук някакви дечица да ми се разхождат и да ми чупат къщата. Все пак ти е гадже. Един път е станало, престани. Един път е станало, ще стане втори. Добре ли си, бе? По-добре ли да се кара своето колело пред Хора, сега ще ви покажа приятеля ми какво прави. Чакайте да пусна камерата да я обърна. Пацо, давай! Чакай малко! Я съм почнал да работам.
Той се преобърне нашия. Давай. Давай. Спрям, хубаво. И продължаваме. Излизам, като се върна тук да няма деца. Това не е детска градина. Ясно ли ти? Сега къде тръгна? Ти сега дойде и сега тръгваш. Тръгвам. Как може да реагират? То наистина е голям кък. Така само заради един телефон. И веднага тръгва някъде. Сигурно ти е при тази мърда Моника. След 2 дни късметът най-накрая се усмихва на 16-годишната Алина. Тя разбира, че от фондацията се я харесали и ще я изпратят на мечтания от нея курс по рисуване в Париж. Леле, много съм щастлива, че ме избраха от конкурса, и ще пътувам. Той се отива в Париж? Да! Не. Течица да ми се разхождат и да ми чупат къщата. Само ми отвори Един път е станало, престани. Един път е станало. Ще стане Не, един път съм ми отвела тук. Излизам, като се върна тук да няма деца. Това не е детска градина. Ясно ли ти е? Сега къде тръгна? Ти сега дойде и сега тръгваш. Да, тръгвам. Как може да реагира така само заради един телефон? И веднага тръгва някъде. Сигурно ти е при тази мърда Моника. След 2 дни късметът най-накрая се усмихва на 16-годишната Алина. Тя разбира, че от фондацията се я харесали и ще я изпратят на мечтания от нея курс по рисуване в Париж. Леле, много съм щастлива, че ме избраха от конкурса, и ще пътувам за Париж и нямам търпение да кажа на Денислав. Той е ластика. Какво става тук, Той бе? е ластика. Какво правите вие? Ти какво правиш тук? Той схвана тези да се целуват. Йо. Тя разбира, че от фондацията се я харесали и ще я изпратят на мечтания от нея курс по рисуване в Париж. Леле, много съм щастлива, че ме избраха от конкурса, и ще пътувам за Париж и нямам търпение да кажа на Денислав. Какво става тук, бе? Какво правите вие? Какво правиш тук? Те ги хвана да се целуват. Майко! Въх. То сигурно за това изляза. А, не. Той след 2 дена. Намерила ги тайно. Да съм. Какво да правя тук? Идвам при тебе. Кой те е викал тебе? Абе, ти не се обажи, с тебе никой не разговаря. Се обаждам. Абе, ще изгубваш децата, бе. Стига. Какво Съжалявам, че стига? така се получи. Трябваше да ти кажа по-рано, обаче с Мони вече сме заедно. Вие сте пълни идиоти и двамата. Просто не мога... Тос! Денис заряза тъс! Пацо! Тос заряза тъс! 16 годишната. И отиде с Моника. Тос, Денис заряза... И отива с Моника. Да ме понасям. Как може най-хубавият ми ден в живота да се превърне в пълен ад? Денислав е ужасен, пълен дявол е той. А тази тапачка направо ще е обезглава. Какво да направя? Нещата просто се случиха с Мони. С Алина без това не вървяха. Тя въобще нямаше време за мен. Чувствах се пренебрегна. Седмица по-късно Алина е отново в дома на родителите си и се е отдала на голямата си страст – рисуването. Така тя се опитва поне малко да заличи болката от раздялата с приятеля си Денислав. Стига го мисли, той губи. Такова красиво, умно и добро момиче, той загуби. Може и така да не знам. Ами, така, аз съм убедена, защото аз и знам детето. Радвам се, че Така. Айде, стига сме говорили за него, ставай да помогнеш малко. Мамо, не мога, Дай сега ръка. подготвям се за курса. Дай сега да поговорим малко с теб на тая тема. Снощи с баща ти говорихме много сериозно и сме единодушни. Няма да те пуснем на този курс. Какво? Пацо! Стана, брат! Няма да я пуснат. Родителите няма да я пуснат. И аз не мога повярвам. Много са тъпите. Прекалено. Защо? Изчакай да ти обясна. Няма какво да чакам, защо Ще няма изчакаш, да нали ме пуснете питаш един защо? път? 100% защото няма кой да не чисти от тях. И като се върне след 1 месец, се едно свине живеят вътре. Се изпобият. Нещо да искам от вас, вие няма да го направите. След като ме питаш, мамо, ще ме изслушаш. Това е на много километри, прекалено е далече. Ти си сама, още си много... Ама безплатен самолетен билет.
че безплатно. Мама и тя ще да му пуснат, ако беше безплатно. Не. Много малка, не можеш да се пазиш. Това не е... Не може да се пази пък чисти дома. Евала. Да, че евала. Кой не може да пази чисти дома? Не, бе, вика, че дъщерята не може да се пази. Защото е много малка. Пък им чисти дома по цял ден. Тя ще да отлучи Моника. Час, два, ден, това Защо ми нямате доверие? Защо мислите, че няма да се справят там сама? Ще имаме нужда с баща и вкъщи от помощ. Ма, Пацо, те самолетни билети стичат утре. Самолетните билети стичат утре. Ма нямаше да хванеш от душа. Ама то трябва има само един. Да. Един самолетен билет. И ако бяха два. Чакай, те са малките деца плащат ли самолетен билет? Не. Защото, Плащат, да. защото нали в автобусите им плащат билет за малките. Да, ама само в градския. Аз ще напредна с бременността. Повече ще имам нужда от нея. Ужасни, сега ще направя всичко възможно да отида. Как няма да ме пуснат, бе? Какво съм направила на тези хора? Провалят ми целият живот. На следващия ден Алина има среща с Екатерина Миланова, за да обсъдят детайлите по заминаването й за Париж. След скандала с майка си, 16-годишното момиче е отчаяно. Няма да мога да замина. Как така няма да можеш да заминеш? Няма да мога. Родителите ми са против това. Как са против това? Толкова старания, толкова време отделихме и сега да са против. Толкова деца чакат на твое място да заминат. Какво Така се е едно случило? просто не ми позволяват. Ме ще чакат, тъй като майка им толкова стъпа на тест. То просто не може. Защото майка ми е бременна пак и трябва да пазя брат ми и сестра ми. Няма кой друг да ги гледа. Алина има невероятен талант. Няма друг такъв по-добър човек и с такива възможности в моята фундация от нея. Така е, ама те родители ни дават нищо. Тя се едно живее сама. И сега какво? Положих толкова много усилия и сега няма да съм. Спокойно. Имам план. Ще поговорим с тях и ще се опитаме да им променим решението. Много се радвам, че госпожа Миланова се стъпи така за мене. Дано тя успее да ги разубеди. Алина има страхотен талант. Родителите й не вярват в него, но... Тя иска да отидеш, пък твоите родители не те пускат изобщо, се носи под нарушение. Трябва да стоиш у вас. Трябва да ги разубедя. Трябва да разговарям с тях. Още на следващия ден Екатерина Миланова решава да посети семейството на Алина, за да поговори с нейните родители. Тинейджърката е много обнадеждена, че служителката ще успее да убеди майка и баща й да променят решението си. Имате прекрасна дъщеря. Знаем. Не само, че е много възпитана, но и изключително талантлива. Тя сигурно ви каза, че е първа сред нашите участнички в конкурса за талантливи художници и затова съм тук, защото има някакъв проблем, който разбрах, че не сте съгласни да замине за Франция. Категорично не сме съгласни. На тях изобщо не им пука за мене. Жената дойде на крака да им каже колко съм талантлива, а те нищо не правят. Финансирането на едно такова нещо е изключително скъпо. Толкова хора мечтаят за това. А Алина има изключителен талант. Пацо, родителите ѝ не я пускат от чужбина. И да говорят, и да не говорят с тази, дето я приема, не я пускат от чужбина. Аз ще избегам, ще отида. Бива Да, го тя подходява. рисува добре, но доста деца рисуват добре. Какво сериозно виждате в това нещо като професия, като реализация, като бъдеще? Някой ден тя ще Може да продава картини, да печели пари. Логика. създаде семейство от деца. Как ще си изхранва семейството? Как ще си гледа децата? Аз мисля, че това има време да мисли за такова нещо. Не съм аз човек. Не, кажете истината. Престанете да залъгвате госпожата. Още повече имаме и нужда в... Как ти искаш ще си говорим? Да. Алина, Направи ми впечатление, когато ви даде няма такова нещо. Да кажете истината. Алина, много си Аз малка, за да трябва водиш само да ви такъв дом. прислухвам тук и да гледам децата. Успокойте се, моля ви, Ние успокойте сме се. семейство за това, за да си помагаме. Вие Знаеш, никога не ме подкрепяте. Какво семейство е това? Никога не ме подкрепяте. винаги си недоволна. Ами, разбира се, това ви е
Кажи ми една жена художник, известна жена художник. Кажи. Аз ще стана известна. Извинявайте, не съм тук, за да се карате. Дойдох просто, за да поговорим. Алина, върни се. Ела тук ти казах. Поред мен присъствието на тази дама беше абсолютно безсмислено да идва тук. Тя само подкокоросва. Тия неща ние ги решаваме. Ние преценяваме. Не мога да повярвам, че родителите на Алина не искат да я подкрепят. Такова дете и такива възможности, но няма да оставя нещата. Те са тъпи! Остана. Те не искат да я пуснат. Това ще ги захоля. Ще ги умърка. Така, ще направя всичко възможно с тя да замине. Майката децата не искат да Екатерина Миланова спазва обещанието си и прави пореден опит да помогне на Алина. По нейн съвет, 16-годишното момиче се обръща към Агенция социално подпомагане, надявайки се на помощ в отношенията и с нейните родители. Няколко дни по-късно, Галя и Стоил Ганчеви са извикани за разговор в агенцията. Ние проведохме така един разговор с нея и тя ми сподели, че има малко повече отговорности в къщи, задължения, как минава деня и понеже е сам... Това е така. Няма как да спорите. Тя по цял ден стои от тях и чисти. И след училище. Да. Цяла събота и неделя от тях. И защо после ходи без домашно училище? Да. Така е. Сигурно тя се тръгва вече на обяд и от обяд само чисти от тях. На 16 години. И нещата ги пречупват през призмата на 16 годишна. Тоест за нея всичко е в повече, като мрънкане, като недоволство. Да, разбира. Добре, Да. кажете. Не, тя не е недоволна, просто ми сподели, че... Не можете да кажете, че не е недоволна, след като ние имаме в момента среща в закрила на детето. Бясна съм. Не мога да повярвам, че закрила на детето се занимава с нашето семейство. Вместо да се занимава... Ми се занимава, ви не пускате никъде. Ви искате да стои в капан у вас. Тя има 15 000 работни дни, защото е жива. За това, защото е жива. Това аз бих се умъртвил. Да, брат. Кухнята, пък един нож по тякенцето, докато спя. Не бе, тя се мъртви сама. А? Тя се мъртви сама. Да бе, пък един тякенцето, от чака сляга е. Разбрахте. С семейства, които въобще не се грижат за децата си. Нямам нищо против да дойдете да погледнете в какви условия живее не само тя, ами и брат и сестра и също. Да можете да видите, че те не са лишени от нормална храна, дрехи прилични. Всичко при нас е като в едно нормално семейство. Което е това рисуването, аз съм против него. Лего. И даже не е нормално нещо. Тя спи на дивана. Първото, което е. Няма стая. Второто. А малките Третото. брат и сестра има. Третото. Когато бях в Сливен, спах 3 дни в Трето. на диван. Трето. Ама 3 дни. Трето. Толкова хубаво на диван, че Тихо бе! Не може да кажа. Трето. Чисти по цял ден от тях. Четвърто. Не я пускат никъде. Има логика. И едната екскурсия на всичко горе. И шесто. Двете екскурсии. В Гърция ще да ходи с приятели си това плати. Ама не стана работата. И шесто не я пускат от чужбина. То няма логика това. Съм сигурна, че материално всичко сте осигурили. Говорим за духовното, за нейното развитие и за нейните права все пак е дете. На 16 години. Правата, вие с какво имате предвид под права? Да й позволите да пътува до Франция и да остане на този да й позволи 30 дена да бъде сама в чужбина. Абсурд. Родителите на Алина се притесняват как тя ще се чувства в Франция, дали ще има кой да се грижи за нея, но това не е проблем. Фондацията абсолютно всичко организира децата да се чувстват добре, да са сигурни, да са обгрижвани. Госпожо Колева, значи мъжът ми е на работа. Не може едно и също да го въртиме вече тук не знам колко време. Той трябва да отиде на работа, вкъщи децата ме чакат, не може повече да се занимаваме. Тук нещата някак си са отишли в крайност и според мен родителите поставят собствените си нужди над тези на дъщеря си. На кого да разчитам, освен на голямата си дъщеря? Доктора каза, че имам нужда от помощ. Не мога да разчитам на малките. Няма да я пусна. След като и разговора с служителите от Агенция социално подпомагане не е променил решението на родителите й, Алина предприема отчаяни мерки.
Тя Хора, приятелите ме питат, си говорят за Хълк и само един ме пита, колко е хуя на Хълк? И показват 50 сантиметра. от дома си. Да дига пак. За пореден път. Поредното позвъняване. Не знам какво да правим. Момиче, какво е... Тя иска да отиде, пък ви не й давате и ще направи каквото иска. Решило, какво е много мило да прави. Въобще, как ги мисли, че стават тия неща, те я си нямам. Това пубертета не е шега работа. Не знам. Освен да напише един СМС. Пиши. На някой от учениците телефон на клас. Звъня на класна, на съученици. Никой нищо не знае. Боже. Аз мисля да взема звънна в полицията. Нека си тия неща. Да? Четеш приказка. Ни, брат, айде. Не, той не чете хубаво. Как винаги ни чете приказки? Нека Йоан да ти прочете приказка, ако не после аз ще... Лора, айде отиди в стаята. Брат ти ще ти прочете приказки. Приказки. Най-сетне брат да направи нещо. Той до магазина избяга само за един матч. Так сега той да се осъзна и сега сигурно няма да направи нищо. Приказки. Ето, изпратих го, обаче нищо не става. Никакъв отговор. Кой е? Някой. Непознат? Ало. Да, добър вечер. Да. Защо вие се обаждате? Кой се обажда? Секунда само. Тя при вас е. Дайте да я чуем. Не, аз искам да чуя. Вие всичко може да ми кажете. Чакай се обажда. От фундация. Искам да чуя какво се случва с детето. Не искам да я чуя. Как е при вас? Какво прави в момента при вас? Защо е при вас? Какво ви имате? Добре ли е детето? Добре ли е тя? Как се чувства? Добре. Секунд, отпусни се ти. Спокойно. Саши. Как ще съм спокойна, като толкова време вече няма никаква? Това не са условия, които вие може да поставяте. Не, няма да се разбереме така. Моля ви. Попитай къде живее, да отидем да вземем. Ще дойдем да си я прибереме, ако не ще трябва с полиция. То всички сме разстроени. Момиче, какво си въобразява? Че цялата къща се върти около нея. Ами майка й, ами другите деца, ами аз. Не, условия на този етап условия тя не може да постави. Тази жена няма право да се вмеша в семейството и тя да поставя условия. Не, да, разбирам ви. Добре, значи така ще направим. Сега всичките ще преспиме. Вие, ние да се успокоиме. Единствено нещо хубаво, поне знаем къде се намира, да се отпуснем, защото нервите вече не ни издържат. Пиква, тя ще ми постави условия. Иска да я пуснем да отиде до Франция, иначе нямало да се прибере. Ще поставя с този условия, ти не може да й кажеш нищо. Тя ако иска, ще отиде от Китай. Ще отиде където си иска, вие не може да й кажете къде да ходи и къде не. Добре, разбирам, че сте родители, ама не може да висета по цял ден у вас. Няма да стане това нещо. Тя няма да върти цялата къща на пръста си. Не, чест ви прави. Да, благодаря ви, че се обадихте, че ни информирахте за всичко това. Благодаря ви още веднъж. И какво се случва сега в момента? В момента е при госпожата. Таки малко, че... В момента е при госпожата. Отишла е при нея. Взела си е тук някакъв малък багаж и отишла при нея. И иска да остане там. Иска да замине за Франция. Недоумявам вече какво се случва в това семейство. Иска да отиде до Франция. Пубертет. В момента е жив опит за налагане. Тя опитва да се наложи. Това съм съгласна, но до кога ще продължава този акт? Ще трябва да се... Не, това трябва да се реши, да се приключи, въобще да се знае. Още повече целият този стрес. Решение и нещо трябва да се направи. Не може така. Ние сме свикнали при нас нещата да върват винаги почти гладко. И в момента това идва в повече. И затова казах, имайки всичко това преди, имам преди, че като се
преспи, утре сутринта ще е по-добре. Ще мога да помислим. Все пак и за нас такова се случва за първи път. Охо! Но да ти кажа вече, абсолютно всичко ми идва в повече. Вече няколко дни Галя и Стоил са принудени да се справят сами, без помощта на най-голямата си дъщеря. Напрежението в дома на семейство Ганчеви започва да нараства. По-кротко двамата! Не викайте! Деца, много викате! Както Алина я няма, вкъщи е пълен хаос. Какво става тук? Чакай малко. Чакай, какво става? Какво става? Кротко. Моля ти се, прибери си ги тия работи. Няма ми се въргалят из краката. Айде, моля ти се, помогни ти. Помогни ти. Айде, моля ти се. Тия дечурлига пошторяха. Не, Йоане, не с топката така. Йоане! Искам и аз да играя! Йоане! Дай Има топката хора, тука. не живееме сами тук. Искам и аз Чакай малко. Крот, няма не. Но изкарайте и навън какво им се играе. Те да стоят по цял ден у вас заключени вътре в стаята. Тук. Кротни се малко ти. Има и други хора. Няма. Какво Как е по-добра от вас? Тя не ни кръсти така! Кротни се малко, моля ти се. Тия деца са повторяха. Не знам. Какво се случва? Деца, дайте топката тук, деца, престанете! Книжката! Аз на кого говоря? Ела тука! Елате и двамата тука! Когато Стоил се разкръща на децата, разбрах каква грешка сме направили. Елате и двамата тука! Какво? Няма какво! Престанете да играете тука, да викате, да крещите! Стоиле, стига, Стоиле! Казах, че тук не живеем сами, има и други хора! Стоиле! Какъв пускам? Какво как? Стига, Стига! Стига. Виж какво направихме. Изгонихме си най-голямото дете. Виждаш ли с какво я товарихме до сега? Не мога да повярвам какво направихме. Не мога. Виж какво. Спокой си. Трябва да си върнем детето. Най-сетне се осъзна и ти. Ще го загубиме. Трябва да направим нещо, разбираш ли? Страшно става. Загубихме си детето. Трябва да направим нещо, да отидем да говорим с нея. Права си. Натоварихме с толкова много задължения, сега виждам какво се случва. Абсолютно си права. Какъв хаос е вкъщи, а тя се справяше дори и с децата, с домакинството, с ученето, а от нас искаше да си сбъдне мечтата. Абсолютно съм съгласен с теб. Знаеш, изпълням си, че на времето аз също имах мечти. Аз също исках много неща да постигна. Мисля, че трябва да помислим над въпроса, за да я пуснем във Франция. Напълно съм съгласен. Сега ще се обада на госпожата. Трябва ще да го се обадя и направим. ще кажа да. Ако трябва, и да пари не още ми ще се иска. подсигуря каквото има, но наистина мисля, че нашето поведение спрямо детето не е правилно. Колкото да ни се иска да я пуснем, колкото и да ни е страх, ние трябва да я пуснем, да се пробва и да осъществи мечтите си. Няма грешка. Това е направо съкътяване. Това е емоционално, това е душевно съкътяване. Боже, направя къне и го побира. Как мога да постъпвам Седа, така? гледам и не мога да повярвам какво направих. След всичко това, което се случи, осъзнавам каква огромна грешка направихме с дъщеря ми. Алина не заслужава това нещо. Алина просто си заслужава мечтите да бъдат осъществени и да получи най-доброто за нея. Алина се прибира вкъщи. Отношенията в дома на семейство Ганчеви са значително по-добри. И сега, месец и половина по-късно, Алина се готви за пътуването си до Париж. Няма как да ме взема с мене. Как може да вземеш куплята? Аз искам нещо. И на мен някакъв малък подарък. Добре, аз ще реша какво да ти взема. Да, ма да е хубава. Разбира се. Аз кога съм ти купувала грозни неща? Страшно съм развълнувана, че ще заминавам за Париж. Нямам търпение да се настана, да видя хората, обстановката. Даже знам някои думи на френски и там ще науча повече. Майка ми и баща ми страшно се промениха и вече ме подкрепят за всичко.
Да ти помогна, маме? Не, няма нужда да ми помагате. Също малко съм. Ей, взимате ли Чакай сега, тук имаш други дрехи. Да не ги забравиш. На мене ще ми е мъчно много. На мене ще ми е късно. Мога да се караме с... Ето тук, маме, още дрехи, които да не ги забравиш. Ще ги взема, мамо. Не се притеснявай. Голямата ми дъщеря тръгна по собствен път и е рено да оставим да осъществява мечтите си. Затова мисля с Галя да наемем жена, която да й помага, за да може да ни върви домакинството напред. И какво са? Просто си подаръци, нали? Да. Честити! Боже! Става усмивка, няма начин да не получиш нещо. И ти? Давай се, усмихни си ти. Маме, там имаше бижута, да не ги забравиш. Не, нямам нищо. Ето ти обувките. Дай да видим Дай как да ще ти ги помогна взема. да си сгънеш дрехите. Не, мамо, няма Обещаваш, че ще се нужда. пазиш, нали? Разбира се. С Стоил се притесняваме, че Алина заминава, но това е най-голямата й мечта. Ще минаваш, какво правиш? Разбира се, аз отивам само за 1 месец. Бързо ще мине, няма да го усетите. Да, той ще мине като 1000 Няма да се века. притесняваш за нас, ние ще се оправиме, всичко ще е наред вкъщи. Ще се чуваме. Да, разбира се, че ще се чуваме много. Всяка вечер. Да си държиш лаптопа близо около тебе, за да Разбира може се. да се чуваме и виждаме по скайп. Да. Ще знаеш майка ти в какво положение и да няма излишни притеснения. Не, няма защо да се Пералнята май притеснявате. свърши. Мамо, да ти помогна ли? Не, баща ти ще се оправи. Не се притеснявай. Добре. Ние ще се оправим. Добре. Как много ще ми липсва за това, че аз всеки път ме водеше на кино. Аз, докато я няма, ще се науча да рисувам, да я изненадам и ще ходя и някой ден и аз ще отида в Париж. 16-годишната Алина е едно от тези деца, на които им се налага да пораснат преждевременно. Ангажирани с собствените си проблеми, родителите й твърде дълго не разбират, че не трябва да прехвърлят своите отговорности върху децата си. Слава Богу, навреме осъзнали грешката си, те все пак оставят дъщеря си да следва пътя си и да сбъдне своите мечти. Хора, това беше от мен и до нови срещи.